Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще си поговорим за това как можете да добавите JavaScript или jQuery код в WordPress за конкретен post type. Това може да стане директно чрез един от двата редактора, новия Gutenberg или класическия текстови редактор. Останете с мен до края на този видеоурок, за да научите как точно може да постигнете това, какви са предимствата на този подход и дали това е възможно най-добрия подход за добавяне на JavaScript в WordPress. Преди това обаче бих искал да ви помоля да се абонират за канала на OptiBG в YouTube. По този начин стимулирате да качвам нови и безплатни бъдещи видеа, както и да развивам OptiBG като блогър и да пиша по всякакви други теми. Благодаря ви изключително много за подкрепата и не забравяйте кликнете на камбанката, за да не пропуснете нито едно от бъдещите видеа, които ще кача. А сега да се върнем към екрана, който виждаме в момента. Това е WordPress пост, създаден чрез редактора Gutenberg. В него съм добавил няколко блокове, в които първо има един jQuery код. jQuery е библиотека на JavaScript и класически JavaScript код. Първия ефект ще бъде, когато кликна на този бутон, този правоъгълник да смени цвета си и да се придвижи ето тук. Демонстрирам. Това вече е факт. Втория ефект е свързан с кликане на ето този бутон, което в отделен параграф ще демонстрира деня, часа и съответно часовата зона. Кликам и ето, както виждате, това вече е на лице. Преди да ви покажа как точно съм постигнал това, искам да се спра на предимствата на този подход. Като тези предимства, или поне повечето от тях, ще важат и за класическия текстови редактор на WordPress. Като начало искам да обърна внимание, че този подход ви позволява да добавите бързо JavaScript или jQuery код за конкретен post type. Както знаете, post type-овете в WordPress са страници, публикации или някакви други къстъм посттайпове, които сте създали посредством плъгин или по някакъв друг начин за вашия WordPress сайт. Като второ предимство, няма нужда да създавате шаблони, които да бъдат прилагани за статиите, страниците или къстъм посттайповете. Както и няма нужда да редактирате WordPress файлове, за да добавяте JavaScript или jQuery кодове. Между другото, редакцията на WordPress файлове за добавяне на такива външни скриптове е възможно най-добрият начин, за да се случи това. Недостатъкът на този метод е, че ако не спазите правилната логика, е напълно вероятно въпросният код, който ще вградите или добавите, да бъде приложим за всеки един URL във вашия сайт, което може би не е нещо, което желаете. Докато чрез този метод постигате ефект само за конкретния пост тайп, който редактирате в момента. Нямате нужда да използвате допълнителни плъгини. Това е третото предимство на този подход. По този начин натоварвате вашата WordPress инсталация, защото и двата редактора, дали Gutenberg или класическия текстови редактор, са налични в WordPress out of the box. Разбира се, с изключение на класическия текстови редактор, който в новите версии представлява своеобразен плъгин, който забранява на Gutenberg да работи, но на практика има и други начини, чрез които да забраните на Gutenberg да бъде активен и пак да получите класическия редактор в WordPress. Последното нещо, което ще спомена, се касае за ограниченията за употребата на този подход. На практика той е почти без ограничения. Какво имам предвид? При Gutenberg всеки един потребител на WordPress сайта ви, който има права да създава къстъм посттайпове или да ги редактира и съответно да въобще така има достъп до Gutenberg като цяло, може да добави въпросните кодове. При текстовия редактор е важно да се следи ролята на потребителя и той трябва да бъде едитър или администратор. В противен случай е възможно кодове да не могат да бъдат добавени или да не сработят. И така, след като уточнихме всичко това, нека да се върнем в нашия WordPress сайт и да видим какво точно съм направил, за да получа ефекта, който видяхте. Ще кликна на редактиране на публикацията. И това, което виждате, е редактора Gutenberg. В него съм добавил заглавие, след което съм добавил един блок, който съдържа подзаглавие. Ето блока с подзаглавието, след което има блок, който е custom HTML. В него съм въвел jQuery кода. След малко ще се върна на този код, за да направя едно уточнение за по-опитните потребители от вас. След което има един блок, който представлява класически редактор. Такъв блок има в Gutenberg, в който съм добавил ето тези звездички, по които се движеше кутията. Отново едно подзаглавие и от още един собствен HTML, в който съм добавил класическия JavaScript. Добавянето на блокове става от тук и блока, който ви трябва за да добавите кодовете, ето този собствен HTML. Кликайки на него, той се появява и можете да добавите кода, който видяхте по-горе. Сега, да направя едно бързо разяснение.
Метода, който виждате, ви позволява в блока за собствения HTML да добавяте HTML елементи. Ето това са HTML елементи, които са добавени. Това горе е скрипт, който вгражда външен JavaScript файл във вашия WordPress сайт. По този начин, чрез отварящ скрипт таг и затварящ скрипт таг и съответно source параметър, може да добавяте всякакви външни скриптове и да ги добавяте за конкретния post type директно чрез този блок. Също важи за класическия редактор малко по-късно, когато ще го демонстрираме. Защо съм добавил jQuery тук? Това е всъщност нещо, което ще вълнува по-опитните потребители от вас. Както знаете, в WordPress има вградено jQuery, но поради някаква причина на нашия тестови сайт jQuery-то не искаше да се зарежда и съответно кода по-долу даваше грешки в конзолата на браузъра. За да избегна тези неприятности, аз просто добавих този скрипт таг, отварящи и затварящи, за да добавя jQuery ръчно. Това не е най-добрият подход, но просто така се наложи за текущите цели. Просто да го имате предвид. А по-долу, отново в затварящ и... т.е. отново между отварящ и затварящ скрипт таг, съм написал съответно моя скрипт, който се използва за ефекта, който видяхте за jQuery. Също така нещо, което е извън обхвата на този видеоурок, но просто искам да го спомена. По принцип jQuery директно се използва с доларчето отпред. Това е неговия синтаксис. В WordPress има обаче малък проблем с това доларче, тъй като то се използва и в PHP и може да предизвика конфликт. За да избегнете конфликта, трябва да добавите функция, която да казва на WordPress, че употребата на доларчето се касае за jQuery, че няма да има някакъв проблем. Един от двата възможни начина е чрез ето такава функция, този ред, който съм маркирал тук и съответно ето този ред. В тази функция аз всъщност позволявам на доларчето да бъде използван безпроблемно и така jQuery-то работи. Пак казвам, това е един от двата възможни начина, но целта на този видеоурок не е да се учим в момента на jQuery, просто да демонстрираме възможностите на Gutenberg за целта. Докато долу, при JavaScript, нямате никакви ограничения. И тук дори не съм използвал и скрипт тагове, защото просто синтаксиса за клика на бутона не изисква наличието на скрипт таг. Но JavaScript кода всъщност се състои ето в това, което маркирам в момента. Говорейки си за синтаксиси, и двата кода, които съм написал, са базиране на елементи от w3squiz.com, като съответно в този URL виждате onClick event-а, който е за JavaScript кода, който съм използвал по-долу и най-вече воден въз основа на ето тази част, а това тук е ефекта за jQuery, който е воден въз основа на ето това нещо тук. И така, сега ще затворя тези два таба и след като изяснихме как можете да добавите JavaScript и jQuery посредством Gutenberg, нека да видим как може да постигнем това в класическия редактор на WordPress. И така, в момента се намираме в класическия текстови редактор. За целта съм активирал плагина Classic Editor, който е забранил на Gutenberg да бъде наличен. И от Gutenberg поста съм копирал само частта за jQuery, едно към едно, без разбира се блока за звездичките. Съответно на кутията няма да се движи по звездичките. Както виждате това нещо, избираме таба текстови редактор, копираме нещата едно към едно и когато кликнем на преглед, получаваме нашия пост, кликайки на бутона, анимацията е налична. Какво обаче трябва да знаете като недостатък на този подход спрямо Gutenberg? Да, можете да добавите по абсолютно аналогичен начин JavaScript или jQuery код, но ако се върнете на таба визуален редактор и използвате неговите функционалности, в даден момент част от HTML елементите или кодовете, които сте сложили, посредством текстовия редактор могат да бъдат изгубени и така да загубите функционалност. Отделно отново напомням, че този подход може да бъде приложен само единствено от потребители, които имат статус на администратори, едитъри или ако използвате някакви къстъм потребителски роли, то трябва да има роля, която да е аналогична на едитър или на администратор, за да може да приложите този ефект. На практика това са двата възможни начина за добавяне на JavaScript или jQuery код директно в даден пост type в WordPress посредством Gutenberg или текстовия редактор.
С това този видеоурок, приятели, приключва. Ако имате въпрос, не се колебайте да ги отправите по един от начините през тази страница за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, вградено в блога или в Facebook групата за видеоуроци, която съм създал. Линк към нея ще имам в описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube. В тази група дискутирам всякакви проблеми, свързани с WordPress, както и можете да ми давате идеи за бъдещи видеа и да ми давате и обратна връзка за видеоуроците, за да знам как да ги подобрявам за вас, за да могат те да ви бъдат от полза. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!